Добър вечер, господин Хасърджиев. Добър вечер. Доктор Станимир Хасърджиев, който е председател на управителния съвет на Националната пациентска организация. Сега, въпросът, който се поставя е дали тези различия, които днес станаха ясни между ГЕРБ и здравната реформа на Москов, са съществени или са наистина само козметични промени, редакционни промени. Не изглежда да е точно така, или? Аз смятам, че това не са различия, които променят философията на предлаганата реформа. Имат очевидно основания ГЕРБ, за да направят такива предложения, но аз мисля, че най-важната част от реформата, която касае лечебните заведения, тази за въвеждането на задължителната здравна карта, категорично и от ГЕРБ изявиха подкрепа за тази позиция, която би трябвало да регулира по някакъв начин това къде се появяват нови лечебни заведения и да се гарантира на българските граждани, че ще имат достъп до здравеопазване. Тоест, ако има инвеститор с инвестиционни намерения и иска да открие или да построи нова болница, ще трябва да види какво е положението в здравната карта. Тук има ли различия между Москов и ГЕРБ? Вероятно ще има различия в подробностите. Дали инвеститора трябва да иска разрешение преди да започне построяването на една нова болница или режима ще бъде либерален, но след това сключването на договори с касата ще зависи от това дали лечебното заведение е в регион, в който има нужда от него или е в такъв регион, в който вече е наситен, са посрещнати нуждите на пациентите. Така че много е вероятно около това да се въртат дискусиите, но всички са категорични в едно, трябва да има регулация на броя лечебни заведения. Като говорим за болници, лечебни заведения, другото различие, което се появява между ГЕРБ и министър Москов, здравния министър Москов, е за това дали сливането между някои болници трябва да бъде задължително или не. Аз не си представям как ще има желание между три болници да се слеят, да съкратят персонал, не точно, но може би администрацията. Нали всичко е наред при вас? Вижте, има много похвати за това да се укрупнят лечебните заведения. Единият, например, това, което белгийската система и белгийското правителство е избрало като такъв. Лечебни заведения, които са консолидирани, т.е. които са укрупнени, предлагат различни услуги към своите пациенти, т.е. могат да гарантират една комплексност при обслужването, те имат предимство при сключването на договор с здравната каса. Вероятно, тук в България това ще е вариант, в който без да се въвежда правило задължително лечебните заведения да се сливат, тези от тях, които наистина са по-укрупнени, с повече различни специалности, специалисти, те ще могат да имат предимство при сключване на договори с касата, което е един естествен процес, който ще накара лечебните заведения да мислят за подобен род консолидация. Добре, до тук с коментарите ще ви поканя в студиото, когато вече започне парламентарната сесия, за да видим какво става, какво ще стане от този проектозакон за здравната реформа.